Няма нищо по-прекрасно от това да обичам себе си. Просто такава, каквато съм. Да виждам себе си по начин, който нежно нашепва как днес съм още малко по-красива. Да вярвам в себе си, да си подаря ласка. Просто да помириша себе си, просто да обичам себе си и да си подарявам точно толкова грижа, колкото тялото ми заслужава. И точно за това съм ти безкрайно благодарна, моя Нотино. Благодаря ти, че винаги си тук за мен. За това, че единствено благодарение на теб открих какво е красота. Как тя може да бъде достъпна не само за мен, но и за всички жени, които не искат нищо повече от това да се чувстват добре, да се чувстват уверени, да изпитват радост, да бъдат себе си. Благодаря ти, Нотино, за това, че ни даваш сила. Ти продължаваш напред и смело се бориш, така че ние да бъдем обичани. Не само от другите, но най-важното – от себе си. Защото няма нищо по-прекрасно на света. Вече 20 години. Честит рожден ден, мое Нотино. Today is yours. Feel good.